Здрасти, Христо. Здрасти. Гостуваш в студиото на Под тапето. В един така особен ден. Днес е 1 февруари. Знаем какво отбелязваме. Да. Ден на жертвите на комунистическия режим. Така, интересно за нас, тъй като се намираш в Пловдив, е, че тук това отбелязване на тази дата се случи някак между другото. Дори без само със страна на общината, ние така и не разбрахме за събитието, което беше странно до някаква степен. Въпреки че вашата група така направи опит и то сполучили в тази дата да бъде отбелязана официално, тази година така и не се случи, тъй като не беше по календара, както би следвало да е. Какво трябва да си кажем днес? Трябва да си кажем, че трябва да помним тези ужасяващи събития. И това колко е крехка свободата, колко е крехък автентичния национален елит. Хората, които наистина имат в главата си идея за България и визия за това как трябва да се развива. Тези поколения, разбира се, са минали през месоновачката на десетилетията между двете войни, Втората война и така нататък. Геополитическата безжалостна съдба, която се пада на България. Но колективният ми образ е едно ниво интелектуално, каквото днес България не е елит политически. Не може изобщо да покаже. Тази тънка патина на култура, на капацитет е нещо, което много лесно се губи. И много трудно се наваксва. И до ден днешен България се влачи на опашката по огромно количество много важни показатели в Европейския съюз, в своето естествено семейство, в региона включително, спрямо Румъния, например, спрямо Гърция, защото не може да си каже едно просто нещо. По-високо билото майстори. И Пловдив е едно от местата, където това най-ясно личи, защото тук контраста между потенциал и между това, което имаме като реалност, е най-фрапиращо. И от тази гледна точка днес, отвъд трагедията на тези конкретни хора, на тяхното поколение, цялата сложна епоха, за мен изводът е свободата е нещо, което трябва сме готови да отстояваме, защото много лесно може да я загубим. И след това път е обратно много труден. Цивилизацията, цивилизоваността, визията, мащаба на националния елит също е нещо, което трябва да се изработи тепърва, за да можем България да разтвори криле, честно казвам. В момента България е като силно задушена, натисната надолу от простотията, която в крайна сметка именно от тези години води тази простащина, превърната в политика, от тези години датира. В крайна сметка нас ни управлява бодигарда на Тодор Живков, който най-сетне това лято чухме неговата политическа доктрина, този запис, в който той излага одата на опростачването. Това е документ забележителен, защото това е единствения момент, в който Бойко Борисов излага своята политическа концепция. Тя е политическа концепция. Опростачва всичко и тогава ще ти е лесно да управляваш и да свежда всичко до нивото на своя интелект и на калинките, които те обслужват. Но тук в Пловдив това особено тежко личи. Пловдив е место престъпление. Лично Борисов. Имам предвид, че Борисов и неговата партия трябва да бъдат наказани тук в Пловдив, заради това, че убиха възможността Пловдив да бъде столица на културата. Не за една година. Пловдив по право следва да бъде столица на културата на България. Той може да бъде фактор от балкански мащаб, а не просто да се търси мястото в една силно скривена от София, България, в която всичко е концентрирано в София и няма място за нищо друго около нея. И Бойко Борисов лично е виновен за това, че Европейска столица на културата се провали, въпреки че Пловдив имаше огромен потенциал в това отношение. Беше свършена огромна работа от гражданското общество, от културната общност в Пловдив именно. Тоест, Пловдив можеше да го реализира този проект, да го използва като
стъпка към това да трайно да се превърне в столица на културата на България и в балкански фактор, какъвто е по право неговото място. А имате предвид, че този проект не бе припознат като национален приоритет или и защо? Ну, защото е столица на културата. Не е столица на чалката, не е столица на простотията, не е столица на златните кюлчета, столица на културата. Какво общо може да има Бойко Борисов с това? Защото аз мога и да вляза в конкретика, ние всички знаем, че парите, които трябваше да се отпуснат за реализирането на инфраструктурните проекти, които трябваше пък да се, така се каже, да се превърнат в инфраструктурата за реализирането, успешното реализиране на всички заложени цели на Европейска столица на културата, парите не бяха отпуснати. И те не бяха отпуснати от държавата. Тук ролята на местния кмет и на местния ГЕРБ дори е вторична. Големият проблем е, че Бойко Борисов отказа, въпреки че аз лично многократно съм прозовал за това. Това беше стратегическа национална цел и Бойко Борисов абсолютно отказа да я превърне в такава. Пловдивчани на тези избори трябва да накажат Бойко Борисов за това. Възмездие трябва да има. Те парите всъщност дойдоха, но с известно закъснение. Не, с известно закъснение, с 2-годишно закъснение. Парите дойдоха, когато вече нямаше как изобщо да бъдат реализирани тези проекти, беше набедена митологичната фигура на козарката Ани. Козарката Ани е Бойко Борисов, обаче. Искам да кажа твърдо и ясно. И съм го казвал и тогава, между другото. И за това нещо много лесно се забрави то и да изтече в канала на ежедневието, но това е една точка, в която всъщност Пловдив може да тръгне в друга посока. Да тръгне много по-нагоре. И ако искаме това да не се повтаря и да си поставяме много по-високи амбиции за Пловдив, нещо, което той заслужава, нещо, което от България има нужда от това. България има нужда от втори център на развитие. Не просто всичко да се концентрира в София, България има нужда от втори център, за да счупиме този модел, който обеднява цялата страна. Аз съм софиянец и в никакъв случай не се опитвам да заигравам с тия примитивни чувства на София. Каква е извън София и така нататък, но истината е, че България има нужда от втори център на развитие и Пловдив е абсолютно естественото така скажем, място, където това да се случи. Ако искаме това да може да се случи от тук нататък, ние трябва да можем да покажем, че се носи политическа отговорност, когато провалиш шансовете на такъв град като Пловдив да заеме своето естествено място. Споменахте пловдивчани да накажат ГЕРБ. Как виждате това наказание и какво предлагате вие като алтернатива? Наближават избори, разбира се, и много хора се питат как Демократична България ще участва в тях. Говорим като на местно ниво, като имена на хора от листите, дали ще припознаете нови лица или ще използвате вече познатите лица, които са част от Общински съвет Пловдив. Какво възнамерявате генерално, тъй като много хора се търпят? Да, сега ние няма да на този етап да правим пълен анонс на това, което възнамеряваме. За няколко принципни неща ще кажа и може би ще спомена на нещо малко по-конкретно. Естествено, че трябва да заложим на баланс. Тоест, от една страна, ние трябва да третираме Пловдив като и така пловдивските приоритети, като национални приоритети. И в този смисъл е логично пловдивската политика и това как се явяваме тук да бъде разглеждано като национална сцена, а не просто като нещо, което отразява само локалните процеси. От друга страна, естествено да търсим в нашата листа като букет балансирано представителство всъщност на не просто на лица, но на теми, на биографии, на общности, които, така да се каже, могат да вдигнат пловдивските теми до национални. Аз наистина имам много висока амбиция за Пловдив, защото имам висока амбиция за България. Ние се движим към една много сериозна криза, икономическа, след COVID. И това, което често пъти не се разбира, тази криза няма да е просто някакъв така пауза в икономическото развитие, която има своята икономическа стойност. Тя ще се превърне в прак епохален. След нея ще има изцяло нова икономическа ситуация. Тези, които правилно се ориентират към това, към нови модели на развитие,
на база на нови технологични реалности, производствени реалности, инвестиционни реалности, институционални реалности, те ще могат много бързо да почнат след кризисния период да трупат благосостояние. В рамките на, на българското решение на това уравнение, Пловдив може да играе много важна роля. Именно на място, където да се напипат тези модели, да тръгнат да, да се развият нещата. Точно за това говоря за втори център на, на развитие. И от тази гледна точка за нас, за Демократична България, Пловдив е много важно място. И най-вероятно, отразявайки тази, този национален залог, нека така да го, да го, да го нарека, аз ще поема да лидирам листата на Демократична България тук. За да мога да гарантирам най-висок възможен приоритет на всичко свързано с, с Пловдив от гледна точка на приоритетите на Демократична България. А нашата кауза и моята кауза не е просто правосъдието, не е просто борбата с корупцията. Нашата кауза е да наложим дневен ред на радикална модернизация на България. Без това ние няма да можем, излизайки от тази криза, да тръгнем нагоре. Нека да повторя, нищо не ни гарантира, че ще вървим нагоре. И днес е ден, който може би много ясно да го видим, ако се върнем към събитията от 40-те и 50-те години. Много лесно може да се изпусне онзи завой, който път е тръгва нагоре и всъщност да тръгнеш надолу. И от тази гледна точка за мен е, се подреждат нещата така, аз им кауза и тя е модернизацията. Модернизацията е едно от местата, на които всъщност може, така да се каже, да стане нейно огнище, е Пловдив. От тази гледна точка за мен е естествено да се опитам тук, в контекста на Пловдив, в контекста на политиките свързани и обърнати към Пловдив, да, да се опитам да свърша тази работа. Оттам натъка в нашата листа ще има естествено, бих казал, букет микс от първо партиите, които съставляват Демократична България, колегите от ДСБ, от, от Зелените, но и утвърдени силни лица от различни сектори в, в Пловдив. Именно за да можем всъщност да покажем тази амбиция през, през, тези, през тези лица. Няма да назовам имена, това ще се случи в, в следващите дни. И искам да кажа нещо за новите имена. Много почва според мене да се износва тази парола. Нови лица, нови имена. Мисля, че е време да разбираме, че освен нещо изцяло ново, трябва да търсим и нещо доказано и нещо, което така се каже, има последователност, има ясна траектория, хора, които могат да, да, да покажат, че са в състояние да свършат някаква работа. Това също има своята стойност. Ние ще имаме и нови лица, разбира се, в, в листа си, нещо, което сме показвали и досега, винаги, но това не може да бъде самостоятелен приоритет. Очаква се лицето и водач на листа на ГЕРБ в Пловдив да бъде самия Бойко Борисов. Аз наистина смятам, че Бойко Борисов тук и това ще бъде част от, от моята кампания. Предизвиквам го тук да си понесе отговорност за това, че провали шанса на Пловдив. Това на фона на всичките му бакии може да изглежда нещо дребно, но е наистина престъпление. Политическо престъпление, това, което те направиха с Европейска столица на културата. Знам колко може би изглежда неочаквано фокусираното върху това нещо, обаче за нещо ние трябва да си кажем, има някакви неща, които не можем да допускаме да, да се случат. Не може да си позволиш с такова национално богатство като Пловдив да, да се отнасяш по този начин, както те се отнесоха там. Ето за това нещо трябва да се носи отговорност. Но може би от ГЕРБ ще ви кажа, че в крайна сметка проектът бил успешен и Пловдив е бил доста силен. Вижте, доста силен ГЕРБ, европейска столица. И реалността са две абсолютно различни неща. Те могат да твърдат всичко наобратно. Ако така се каже, себето ви реши, земята ще е плоска и така нататък. Така че това, че те ще говорят всякакви безумия, монологично, без журналисти. Бойко Борисов се е скрил от журналистите. Бойко Борисов се е скрил от българското общество в своята джипка говори еднопосочно само това, което, което иска. Използва факта, че в България има огромен сегмент от медийната и комуникационната среда, което е доминирана от,
от него и от неговите приятели в лицето на, на Пески и си твърди каквото иска. Днеска слънцето може да изглежда да изгрее от запад, ако така се каже на ГЕРБ това има от интерес. Така че да, той ще твърди, че това е бил успешен проект. Съжалявам, обаче от него нищо не остана. Съжалявам, но Пловдив днес не може да се нарече столица на културата на България. И аз не съм чул някой да говори по този начин за Пловдив, а това беше големия залог. Не просто една година, 12 месеца да пукат фойерверки и да се правят рок-концерти, а да се инвестира в Пловдив, в трайното му превръщане в национална столица на културата. Това не е факт. От тук нататък, колко фойерверки са пуснали и какво са построили невероятна Коломангела, съжалявам, за мен това не може да бъде измерител за успех. Ако беше, така се каже, някакъв град, построен по времето на социализма, с панелни жилища, столица на европейска столица на културата, може би, можеше да кажем страшни фойерверки направихте. Обаче за Пловдив, съжалявам, стандартът е много по-висок. И това ми е лайтмотива. Тук, именно, в Пловдив е мястото, където ние можем да кажем за цяла България. По-високо билото майстори. Трябва да сме много по-амбициозни за страната си. Време е от чиста амбиция да ги разкараме тия пещерни хора. Но всъщност, ако трябва да бъдем честни, имаме така отремонтиран на площад централен, имаме две нови галерии, не като да не оставим нищо. Представете ли си, оправиха почвите. Други въпроса, че има много казус. А как можеше да изглежда площад централен по оригиналния план, нали така? Защото аз си спомням, можеше да бъде архитектурно бижу, което да продължи да докарва туристи, да се превърна в емблема на Пловдив. А просто накрая смениха едни почки. Съжалявам, това е подигравка. И да се хвалиме с някакви елементарни неща, които общината свърши в последния момент, неща, които така иначе ми трябва да върши, е срамота. Обидно е. Обидно е да кажем, ние страшно управляваме, понеже сме сменили почките. Извинявам се. Европейска България може много повече от това. Европейска България трябва да си постави за цел всяко поколение наистина да остави неща, които да се помнат и да стават емблеми и хората от чужбина да ги разпознават, а не да кажем кмет Тотев оправи почките, смени проекта, направи международен конкурс, не използва оригиналния проект. Колко пари се откраднаха от тази работа също е въпрос и козарката Ани определи архитектурния облик на сърцето на Пловдив. Това е, извинявам се, сюжет от 12-те стола. Пловдив заслужава много повече това. Значи да разбираме, че ще, така ще водите дебат за града много силно през сферата и призмата на културата. Ами, извинявате, в Пловдив за какво да си говорим? А ще имате ли, си пълни в този дебат? Аз не очаквам да водите диалог с Бойко Борисов, например, пред общината. Нали? Това никой не очаква да се случи. Ми, аз очаквам. И мисля, че ние всички като български граждани следва да очакваме Бойко Борисов да дойде да обясни на пловдивчани, защо ги лиши от нещо, което съответства на духа на този град и на неговия потенциал. Той ще се скрие от това, но мисля, че това само по себе си би трябвало да така да скажа, реши изхода от изборите. Ако те са състезания на идеи, на визия. И пак казвам, за мен е Пловдив е национална тема. Тук най-ясно личи големия, огромния въпрос за това, че България се развива много по-ниско от своя потенциал. И ако ГЕРБ продължа да управлява така, това ще ни коства все повече. Ще ни коства все повече. Какво очаквате да се случи след парламентарния вод? Може да има доста сценарии, които... Наистина това е огромен разговор, така че искате да конкретизирате какво точно... Ами, как ще се подреди пазила? Нали, много интересен момент. Знаете ли, толкова много са неизвестните, че от сега да правим прогнози е губене на време. Добре, да кажем къде, това, къде което се намира демократична България. Това, което мога да ви кажа, е следното. От всички нас зависи ние наистина да осъзнаем значението на тези избори. И наистина да си положим усилията да отидем отвъд просто политическите брандове и да разберем, че така да кажа, съдбовният въпрос пред страната ни е на къде ще се развива тя. От една страна имаме тази
наистина потрясаваща криза. А никой не очакваше това да се случи. Кризата с COVID и икономическите предизвикателства, предизвикателства свързани с различни сектори, здравеопазване, социална помощ, как изобщо се оцелява бизнеса в това положение. И отвъд това въпроса за това, че света ще почне да се развива по друга траектория, заради технологичните революции, които се случват. Ние можем да го проспим това нещо. Това се е случвало исторически многократно. Лидери глобални са проспивали технологична революция. Китай проспива технологичната революция, която се случва на един малък остров на другия край на Земята, Ания. И рязко изостава с десетилетия. И това коства огромни нещастия на Китай. България не е толкова голяма и няма да не се случат такива нещастия, но ние можем много лесно да изпаднем от клуба на богатите и развитите, в който толкова усилия успяхме да се закачим, макар и на последно място, ако не си решим правилно големия въпрос на тези избори. Демократична България има задача на тези избори да каже това. Хора, тук не е просто въпрос за един или другия, как ще гласуваме между различните политически сили. Тук въпросът е да гласуваме за визия за развитието на страната. За много по-висока амбиция и много по-високо усещане за важността на това, което ни предстои, историческата важност. И ние сме водени от това и в следващия парламент, каквото и място да ни отреди избирателя, ще продължим да налагаме тази тема. Това не е лесна тема. Това не е тема популистка, която веднага печели избори. Това е достатъчно сложно дори за излагане. Но пък аз да ви кажа, имам известен опит със сложни теми, защото ми коства 15 години да направя темата за правосъдието и законността. Централно. Мисля, че ще мога и темата за модернизацията, за спешната модернизация, която ни трябва също да направя централно. Мисля, че ще можем да не просто да имаме определена аритметична тежест, бройки депутати. Ще можем да продължим да правим това, което и до сега правим, да налагаме дневен ред. Това прави Демократична България много по-голям фактор, отколкото просто нейните позиции като бройки. Защото ние в момента сме извън парламента, но редовно се случва цялата политическа система да се занимава с проблеми, които ние поставяме. И да трябва да отговаря на предизвикателството, което ние и поставяме. И това ще продължи в парламента с още по-голяма сила. Дали това ще доведе до конфигурация политическа, която може да излъчи правителство на модернизацията? Аз не знам. И това зависи от избирателите. Първо зависи дали ще излязат на гласуват. Защото се прави всичко възможно да се потисне вот. Хората да им се обясни, дейте да ходите, няма смисъл, опасно е, сложно е, ще чакате, ще е студено. Много хитър план е това. Защото ако успеят да свалят изборната активност под 3 милиона, тези 300-400 хиляди контролирани гласове, които ГЕРБ и ДПС съвместно така се каже, управляват, ще могат да имат такава тежест, че да предопределят траекторията на страната. Това ще бъде трагедия за цялото поколение. Защото те се готвят да откраднат парите за модернизация. От Европа идва най-голямата инвестиция в модернизацията на България, която изобщо можем да си спомним да е правена. И изобщо не можем да смятаме, че следващото нашето поколение ще види втори път такава инвестиция. Говоря за така наречения план за възстановяване и устойчивост при зелената сделка. Тези средства са това, което ни трябва да инжектираме в това в България да има друго бъдеще. Тези пари те искат да ги откраднат. Не случайно ДПС изведнъж така да се каже, се опита да измести нашите приятели от зелено движение, от зелената тема, да се обяви за зелената партия на България, защото има пари в тази работа и Карадая просто смята да ги опапа или да обслужи това нещо, както до сега се прави. И това ще се случи в следващите две години. В следващите две години или тези пари ще бъдат инвестирани в развитие на нашите деца, на нашия бизнес, на нашите университети, на нашите училища, и ще бъдат опапани. И те затова се борим на тези избори. И никой няма нужда да си прави илюзия. Ние сме решени да, каквато и роля да ни бъде отредена от избирателя, да се преборим за това тези пари да не бъдат опапани. И понеже тази дума за милиарди, борбата ще е сериозна. И сме готови за това. До последния човек в Демократична България.
А мислите ли, че може да се влезе в цикъл от избори? Много е вероятно. Вижте, българската политическа система, така се каже, два импулса и въздействат. Един импулс е необходимостта от нейното обновяване. Тя, това, което живота на страната, нейната съдба иска, е да счупи всичките модели политически, чрез които се управлява страната. Тази корупционна плесен, която хванала България. Това, което си говорихме, този устойчив модел на управление на страната през тези 3-400 хиляди контролирани гласове, тук не става дума само за купени гласове. През зависимата администрация, през мачкането и изрушаването на бизнеса и елиминирането на възможността да има наистина автономен, свободен бизнес, на който никой не смее да дойде да му каже нищо. Защото не мога да допусна да има толкова свободни хора. Нали така? Всичко това е част от една механика, медиите, правосъдието, страната да бъде държана в лапите на корупционната каста, която я управлява. Та един импулс е да се опитаме да преборим това, да го счупим. Те имат пари, ножа е в тях, хляба е в тях, държат държавната администрация, институциите, правосъдието, електронните медии и така нататък. Ние обаче имаме великия импулс на надеждата. Ние обаче имаме великия импулс на живота, защото живота е на наша страна. Това е некроза, което ви описвам. Некрозата си дава сметка, че некроза и се опитва да се гримира малко пластични операции да си направи. Тоест, втори импулс е опита на тази система политическа да се презареди, както каза Бойко Борисов, малко да се понамести и да оцеле още повече, да се докопа до следващата огромна инжекция ботокс, която може да си купи с европейски пари за наша сметка. Да се нахрани, да нахрани още повече медии несвободни, още повече древни бюрократски и магистратски души да напазарува и да се, така се надява да изкара още 10 години на наш гръб. Кой от двата импулса ще победи? Всеки от нас ще реши на следващите избори. И първото му решение е дали да стане застъпник в тези избори. Второто му решение е дали да излезе да гласува. Третото му решение е за кого да гласува. Моята задача е да има ясна алтернатива и ясно да кажа историческия въпрос, който стои пред нас. Този въпрос не е кой ще управлява България в следващия мандат. Този въпрос е на къде ще тръгне България, дали ще тръгне към радикалната модернизация и свободата или ще тръгне към още по-дълбоко изпадане в периферията и в изоставането. Това е въпрос. И от тази гледна точка, да, борбата между тези два импулса може да доведе до така се каже нулев резултат или резултат, който не може да произведе нищо. Това е част от, между другото, сценариите, които те залагат, защото кой има пари да мине през няколко изборни кампании? Мога да ви кажа, че не е демократична България. Бойко Борисов има пари, Делян Пенски има пари, Доган има пари да мине през няколко изборни кампании и да чака да се изтощим. Само, че се лъжат. Защото не е въпросът в парите. Също хора, които ги води надежда, също хора, които ги води амбицията за страната им, не просто за тях самите, с пари не може да излезеш. Така че, колкото и да направят, ние ще седим на тях и ще продължим да им отправяме предизвикателството на живота. На нашите деца, на бъдещите поколения, на гордостта ни с нашата страна. И ще си я вземем. Всъщност, в този контекст, вярвате ли, че тази истинската енергия от протеста през лятото е все още тук? Вярвам, да. Виждаме полицията, виждаме хората по цялото време. Защото, какво смятка, си много хора успяха така да овладеят тази енергия в различни канали. Вижте, въпросът не е само, така се каже, колективно ни импулс да излезем на улицата и да бъдем в уречен час на конкретно място да викаме едно също нещо. Тези хора, които бяха по площадите, не са изчезнали. Никъде. Те не са забравили, те не са идиоти. Те много добре знаят, просто, че идват избори и на тези избори ние имаме шанс да им кажем на тези какво мислим, а то е оставка. И просто трябва да се организираме добре всички политически формации, които представляват различни сегменти от протестното движение и да им дадем възможност наистина, така да се каже, да хубаво да се засилат и да ударат един шут в огромните задни части на тази чудовищна машинария. Спомнахте няколко пъти името Делян Пеевски. Къде е Делян Пеевски в момента?
А къде е господин Гешев в момента? Ако ми кажете къде е Гешев, аз ще ви кажа къде е Пески. Не знам къде е. И така се каже, постоянно виждам неговите медии, неговата отрова, която продължава да се лее от негово име. Така че е тук, не е изчезнал. Всеки, който си мисли, че господин Пески ще изчезне, трябва да си спомня най-велика фраза на Марк Твен, че слуховете за смъртта на господин Пески са силно преувеличени. Дори и да не е Пески вече, ще има нов титуляр на негово място. Така че, докато ние не счупим системните предпоставки да има такива фигури, те ще се възпроизвеждат. Това се опитва да направи системата. А Демократична България има много ясна рецепта. Не е просто как да махнем Бойко Борисов, Гешев и Пеевски. Те са преходни фигури тези. Моментни, някои по-талантливи, други не толкова. Моментите на обслужващ персонал на модела. Модела трябва да счупим. И ние имаме много ясна визия как да се случи това. И ще се борим за нея. И може би на финала, каква е оценката ви от работата на Демократична България тук в Пловдив и каква е оценката ви за това, което прави вече не толкова новата местна власт в града? Вижте, не толкова новата местна власт е ново издание на същата стара, така да се каже, задушаваща хватка на корупцията и липсата на каквато да било визия. Извинявам се, но това е просто обидно във всичките му проявления, и като стил, и като липса на какъвто да било мащаб. Тези хора са едни така, обидно лишени от фантазия, от разбиране къде се намират персонажи, и Пловдив просто трябва да се освободи от това цялото нещо. А Демократична България гордее се с нашата група в Общинския съвет. Това са, успяхме да изучим едни нови лица. С енергия, с ясна разделителна линия спрямо това, което има като проблем на ГЕРБ тук. И само мога да се радвам, че имаме тези хора и да се ги подкрепим да продължават да работят в същия дух. Добре, благодарим. Добре, аз благодаря. Благодарим, че бяхте и ще надеж. Бъда тук и ще така, колкото мога, наистина, ще работим. Абсолютно съм убеден в това, което говоря. Ви, знаете, че аз някакси винаги съм се опитвал да инвестирам присъствие лично в Пловдив, защото вярвам, че тук може да тръгне искрата на нещо по-различно. Спасибо.